Хайде да прекараме един готин ден заедно. Обещавам, че ще е готин, защото първо бях в Lidl, после бях в DM, няма как да е готин. Започнах като снимахме съдържание за профилите на Smile Spot заедно с доктор Маки и след това се запътих към мама, с която се бяхме разбрали да пием кафе. Преди това минах до Спиди и нямам идея какво има в тази пратка, само знам, че ще е нещо на L'Oreal. Туалета ми не е особено естетически издържан, но такива дрехи имах при нашите, всеки път обличам нещо по-удобно, след това си тръгвам с него и оставам с все по-малко дрехи там. Пратката от L'Oreal съдържаше много готини неща, с които нямам търпение да се гримирам и да ви снимам тук. Спирали, моливи, червила, супер яки неща. Милата ми детска стаечка. Хората, които ме следват по-отдавна я познават. Тази карикатура, например, ми е подарък при една от първите ми кампании някога. Това е подарък, който съм правила на половинката ми. Това ми го нарисува моята най-добра приятелка. Тези елементи по стената аз съм си ги лепила и бях снимала видео, когато започвах да качвам съдържание. Много ми е мило. Пуснах на нашите последния епизод в профила на My Skin Space с моя участие, където си говорим за акнето и грима. Нямах търпение да излезе, да го изгледам и да го покажа на близките си. След това се запътих до Lidl. Пуснали са от любимите ми тортили, но този път не с цвекло, а с морков. Взех да ги пробвам. В Lidl имаше турска седмица, което е супер, защото аз отидох точно за тези чайове. Утре сутрин в събота качвам YouTube влога си от Истанбул и там всъщност не можах да намеря точно този чай с ябълка, затова сега се запасих. Имаше и подправки, аз избрах ето тази, споделете ми на какво е най-добре да я слагам. И като човек живял в Австрия, си носи турбичката за многократна употреба, може да видите даже слогана "Живота е хубав". Да, така е, отиваме в DM. Беше ми свършил течния сапун, аз имам ето тези, които са с по-малко пластмаса. Първо грабнах този с малината, защото видях, че 72% по-малко пластмаса, но видях, че има по-добър, който беше 79% по-малко пластмаса, избрах него. Много ми е жалко, когато видя куче да чака пред магазина.